Всички сме хора на този свят. Всички носим чувства святи. Но това не се отнася за тебе, бе. Санчо, Джейдън ли си, Мейдън ли си, Пенсън ли си, Фенсън ли си? Шигите на страна. Ти кой си Санчо, кое? Ти кой си Санчо, кое? Аз съм обикновен ютубър, аз нямам нужда да съм Санчо, аз си живея с Петлия добре. Нали се сещаш, ама мога да седна тук и да го опреквам и да го защитавам и да му го туря отзад и както искате така приемайте. Разбирате ли? Мога и всеки и напрун да му го трясна от шоколадовия център и напрун да му го трясна така и да не ма яд, разбираш? Кой колко пари ваял, то тук, ние за това сме ютубъри, да правим такива клипови реакции, неакции, да им го вкарвам в газа. Майка ви шиба. Кой как е бил? Аз с 6 лия съм добре. Джейдън Санчо колко пари печелил. И си е доста удобно. Та лайфхака е, не знам дали има лайфхак, през лятото не даваш пари за гащи, а купуваш си долни гащи с инсертнати гащи отвътре. Разберете ли за какво става? Да, много добре. Зубърлаки си, направо пиеш и ставаш зубър от всякъде, на математика, фактически, физика, митика, хоризонтал, вертикал, майка в газа, шак, и ще ги помпам отзад всички. И сега се качвам горе и виж какво ще ги направя. Това са излишни. Лили Иванова вика, всички сме хора на този свят. И всичките вика, ще въйба в газа. Продължаваме напред. Средици е, че търсят именно такава сума. Така че, сега да го кажа ли? Няма да го кажа, нали? Скоро ще си може и да кажа мажа-фажа. Може и да ла намажа и направо масаж и да ви го шляпна отзад. Шак. Това е на Бърли Евертън. Смятай за какво става. Против го страшна критика от всякъде. Все едно говори папалангото. Папата по-разбира сигурно от футбол от този чукодор. Ще ти наредя конусите с конуси, ще те бия, бе. Чакал. Моята система е 3-5-2, направо атакувам с рогата напред, ще изяме. Цървул. Дайте ми това. Боте Враца. Димитър Евтимов на вратата на прошила скъса педерас смотри. Шон Дайч. Сирам после аз ще се изкажа, защото сега няма смисъл тук да направо симфония, направо хакам камерата и направо ще ги... да. И да, тук се изпуска малко. То от нервно такова състояние и бирата влияе и там водки, фотки, шото и мото и направи баса. О, да. Сега ще кажете, той пръдна, не си признава. Аз и да пръдна, аз не съм такъв човек, ще се признае веднага. Сега ето хората ще кажат, той е пръдна, сега не си признавам. Аз не съм такъв човек. Като като бурия на кои са големи бурите там на колите? BMW, аз не знам, аз карам електрик, мене бури, мен не ме засягат много хър. Електрика, като го трябва да си той с вятъра върви. Така, за завършък на видеото искам да кажа зубър на всички зубари. Праспете зубър за химията ви да ви работи на всеки мозъци, да ви фърчат секс. Аре, леко за ден. Сега ще отида, ще направя една дворазова тренировка с момчета, ще изкажа мнение, ще застана за тях, ще им тегля един курец, както Леонардо направи на... Да ми говориш, ще напускаш за правилната цена, бе, льоло. Ако я дадат. Нали си уж много добър футболист? Ако искаме и 60 милиона, ще искаме, бе, педерас. Не променя факта, че искаме да те разкараме. Не означава, че цената ти трябва да е 20 милиона. Шматка е. Циркаджия. Умрялник. Аз се оценявам на 30 милиона. Ам ти бесто си загубил вече, бе. Цървул. Ще те оценя. Да вземат Тотнам там. Знаеш как ги оценяват? Те е мазният ти задник латиноамерикански. Ти серам на прическата стане лайна навсякъде направо. Ще ям такова развалено такова, да имам разстройство да ти сера от
горе. Във вашето Джалия, той слаби страни няма. Може да има слаби топки. Да му нанесеш един долен удар и да приключи играта. Не забравяйте, че шоколадовия център Пармаклакис и да внимавате много